Уважаеми дами и господа, уважаеми пенсионери, скъпи гости, събрали сме се днес да открием една нова придобивка за хората от селото ни, а именно това е клуба на пенсионера. Наши гости са господин Томицки, председател на Общинския съвет, господин инженер Делян Димитров, кмет на община Георги Дамяново, госпожа Параскева Маркова, журналист. Клуба е основан със съдействието на много наши съселени. Трябва да благодарим на всички, които се включиха в учреждаването и откриването. Много хора участваха в изграждането, боядисването и почистването, но най-голема заслуга имат хората от повременната заетост. Така, но не трябва да пренебрегваме и не трябва да забравяме хората, които дариха някой предмет на клуба. Това са дарение баркод, изработено от Русин Василев. Браво, ме! Също така кафе машина, подарена от Нистор Каменов. Също така и най-вече надписа на клуба на пенсионера, който е подарен от Галилей или Николай. Художник от Вилгенов. Така. Давам думата за поздравление на другаря Илич Томински. Имате думата. Скъпи приятели, днес откриваме този клуб, който от дълго време предвиждахме да се направи, да се пусне. Това е един от въпросите, които заедно с господин Димитров по време на кампанията ние обещавахме, ако спечелиме, ние двама спечелихме и се изпълняваме нашите предизборни обещания. Това е едно от нашите обещания, ще продължим в този дух. Искам в нашите разговори клуба, който го откриваме, да не го казваме клуба на пенсионера, да го казваме клуба на гражданина от село Камена Рикс. На младежи. На хората от това село. Не на пенсионери, не. Значи, искам живи и здрави да бъдете всички и редовно да посещавате клуба, както сте единни тук сега и с новия екип, който сме ние в общината и кметския наместник в Камена Рикса, да положим усилия за достоен живот на хората в това село. Това е нашето желание. Виждаме във ваше лице хора, които подкрепят усилията на общината. Ние тук сме се подготвили с господин кмета и ние носиме подаръци. Да, и ще ги връчиме сега, не като да ги обещаваме. Ние сме ги обещавали, сега ги носиме. Още веднъж искам да ви поздравя с откриването на клуба и ще полагаме усилия общината, село Камена Рикса, да възвърне своето самочувствие на достойни хора, които живеят, честни и трудолюбиви, и да увеличиме хората, които ще живеят тук, и като станеме по-така привлекателно село, като едно от хубавите села на нашата хубава община Георги Дамяново. Благодаря ви. Давам думата на кмета на общината, господин инженер Димитров, за приветствие и откриване на клуба. И това подарък. Уважаеми дами и господа, аз така изключително съм радостен, щастлив, че присъствам на това мероприятие. Съвсем искрено ви казвам, не очаквах, че ще има толкова много хора. Даже като наближавахме така с колата с господин Томински, видях 5-6 човека и викам, маля, само тия ли ще бъдат. Няма хора, така че съм приятно изненадан, че така сте се причастни към това хубаво мероприятие. Да ви е честит този клуб, да сте живи и здрави, много успех ви пожелавам и така сега наближават едни много хубави празници. При нас работата е до към 20, след 20 така се очертават празници, ще се опитваме да минаваме тук, ако нали сте позаклали нещо и ви поканите, ще влезем. Ако не, донесеме така да се видим, да поговорим, още един път да сте живи и здрави, много успехи ви желая и така съвсем отговорно ви заявявам, че от тук насетне ще се опитваме така да правим някои неща, с които да ви подобрим така вашия живот и да бъдете малко по-щастливи и по-добри.
Сега ли да подарим подаръците? Рези ме, Ленко. Както каза господин Томенски, ние също така сме организирали сега от Общинския съвет и от него име той ми обещал един телевизор, той е тук в багажника, сега ще го свалиме. Аз обещах, имате необходимост от музика тук от една М5 тройка, тя е в багажника, сега ще я свалиме, да го откриеме, да ни е честито това, да живи здраве от Най-младият. Нема ли ваша сметка? Да, вие. Аз сестра. Най-младият. Добре, айде. Така, айде. За малко. Айде. Менчето. Айде. Браво. Айде. Супер, Я ви после ще